Здравейте, започват новините на Евронюс България. В началото водещите теми на кратко. Президентът Румен Радев наложи вето върху предоставянето на бронирана техника за Украина. Поскъпването на природния газ у нас няма да бъде драстично, увериха в Добро утро Европа от Българската газова асоциация. Израелската армия действа срещу екстремистите във всички части на ивицата Газа. Франция е шокирана от терористичната атака в центъра на Париж. Нападателят се е заклел във вярност на ислямска държава. Президентът Румен Радев наложи вето върху предоставянето на бронирана техника за Украина. В мотивите е отбелязано, че народните представители не са били достатъчно запознати с конкретните параметри на дарението, което ги поставя в невъзможност обективно да преценят дали предоставената техника е с отпаднала необходимост. Според държавния глава, предоставянето на Украина бронирана високопроходима транспортна техника би могла да се използва именно при охраната на българската граница и за оказване на помощ на населението при бедствия и аварии, включително в труднодостъпни зони. В мотивите си президентът заявява: «Воден съм от убеждението, че сигурността, здравето и живота на българските граждани следва да бъдат първостепенен приоритет». Пресни са примерите от наводненията в Карлово и Царево, когато Министерството на вътрешните работи отново разчиташе на способностите на българската армия, за да изпълни своевременно и ефективно законово установената си мисия. Случаите, когато службите за защита на населението ще се сблъскват с подобни предизвикателства, ще зачестяват и това налага укрепването, а не отслабването им, е позицията на държавния глава. Поскъпването на природния газ у нас няма да бъде драстично. Това увери в Добро утро Европа Пламен Павлов, председател на Българската газова асоциация. Потреблението в България спада постоянно през годините от 7,5 милиарда мегават часа през 1972 година до под 2 милиарда сега. Има откази и при домакинствата, и при бизнеса, допълни Павлов. След като започна конфликта в Украина и съответно ние като предприехме това отказване от договора с Газпром, тогава естествено цялата ни инфраструктура, тя е организирана на газа, който е за потреба. Ние нямаме достъп до ЛНЖ терминали. Това, че ние сега доставяме през Гърция, а до година ще доставяме през Гърция, но и с наше участие, не означава, че ние имаме достъп до алтернатива, която да замени тръбния газ. Ние сме в общи линии като една вътрешна страна, като Унгария, като Словакия, като страните, които нямат морска граница и съответно нямат терминали за приемане. Фактически това, че ние участваме в Александрополис 20%, участие с дивиденд. Ние реално нашата инфраструктура организирана и перспективата е беше за тръбен газ. Така че не трябва да приемаме тази разлика в цените между нашия вътрешен пазар с цените на европейския пазар като нещо необичайно. Има време да се направи ревизия на този бюджет, така че той да стане реален. Това заяви в Добро утро Европа доктор Милена Ангелова от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Според нея в спешен порядък трябва да се отрежат някои разходи. Тя допълни, че около 5 милиарда лева бюджета са необезпечени с приходи, а чуждите инвестиции у нас постоянно намаляват. Инвестициите в България в сравнение с най-силните години през 2008 преди финансовата криза, те са 2-3 пъти по-малки, отколкото бяха тогава. Те са по-ниски, отколкото в всички държави от Централна и Източна Европа дори. И всъщност, когато няма инвестиции, се забавя ръста на производството, ръста на растежа. Затова ние трябва да създадем климат, който да култивира предприемачеството в нашата държава и България да бъде привлекателно място за правене на бизнес. Вие знаете, че председателката на Европейската комисия постави като своя основна цел в оставащото и време да направи Европа привлекателно място за правене на бизнес. За мен това е едно признание, че в момента Европа не е привлекателно място. Еврокомисарят по въпросите на финансовата стабилност Марейт МакГинес е на работно посещение у нас.
Предвидена е среща с премиера Николай Денков, на която се очаква да присъстват двама министри на финансите и на енергетиката, както и депутати. Утре еврокомисар Магина ще посети граничния контролно-пропускателен пункт Капитан Андреево на българо-турската граница, а по-късно ще се срещне с представители на сектора на финансовите технологии. Магина се у нас дни, след като еврокомисаря по икономиката Пауло Гентилони посети и нашата страна. От днес на всички гранични пунктове водачите, които напускат страната, ще бъдат предупреждавани, ако имат неплатени глоби. Според министър-председателя Николай Денков, това действие на граничните власти не нарушава правата на гражданите. Причината да се премина към тази акция е, че голяма част от глобите никога не се събират и това не е приемливо, коментира премиерът. Няма изискване за плащане на глобите по граничните пунктове. Полицията няма да задържа личните документи на шофьорите, докато не си платят глобите. Ролята на НАТО обсъждат младежи от България и Република Северна Македония с експерти на конференция в София, както и регионът на Западните Балкани, са изправени пред многобройни рискове за сигурността и отбраната, за справяне с които са необходими общите усилия на всички демократични държави. Категорични са експерти. България и Северна Македония, като страни членки на НАТО, са гарантирали изпълнението на клаузата на взаимна отбрана. А това предполага развитие на добри двустранни отношения и висока степен на доверие, смятат участници във форума. Ще влязат ли България и Румъния в Шенген? Този въпрос отново е на дневен ред, защото започва последното за годината заседание на съвета по правосъдие и вътрешни работи. В Брюксел ресорните министри от Европейския съюз обсъждат темата за пореден път в опит да преодолеят ветото на две от страните членки – Австрия и Нидерландия. Испанското председателство на Съвета на Европейския съюз започна с надежди, че България и Румъния най-после ще влязат в Шенген. До неговия край обаче остава по-малко от месец, а за сега окончателно решение няма. Днес и утре в Брюксел се провежда последното за годината заседание на министрите по правосъдие и вътрешни работи. В дневния ред е записано, че трябва да обсъдят членството на България и Румъния, но според западни медии изобщо няма да има гласуване по темата. По време на разговорите се очаква Европейската комисия да представи нов анализ за състоянието на Шенген. В интервю за Евронюс България миналия месец еврокомисарят Илияна Иванова припомни, че изпълняваме критериите от 12 години. Тук позицията на комисията е много ясна и категорична, че напълно се подкрепя. Това е не само право, но и задължение на всяка страна членка да бъде част от шенгенското пространство. На последния за 2022 година съвет на министрите на вътрешните работи от Австрия настояха за реформи в Шенген. Гласувам против разширяването на Шенген с Румъния и България. Мисля, че е грешно система, която не работи, да се разширява на този етап. Имаме над 100 000 незаконни преминавания на границата в Австрия. От тях 75 000 не са регистрирани. Това не е ли индикация, че системата не работи в момента? Година по-късно позицията остава непроменена. Освен това, Австрия е сред членките, които затегнаха контрола по границите си като мярка срещу нелегалната миграция. А след изборите в Нидерландия миналия месец, приемането на България отново остава под въпрос. Докато партията на премиера в оставка Марк Рюте зае третото място по брой гласове, на поста има шанс да го наследи крайно десният противник на Европейския съюз Герд Вилдерс. Зоната за свободно движение е създадена преди близо 40 години и позволява преминаването от една нейна страна членка към друга без гранични проверки, освен ако възникне конкретна заплаха. Всеки ден повече от 3 милиона европейци прекосяват вътрешните граници на Шенген. Само 4 държави от Европейския съюз – България, Ирландия, Кипър и Румъния – все още не са част от безвизовото пространство. Преди нападението, радикалният ислямист, който в събота вечерта уби млад турист с германско гражданство и рани още двама души в Париж, е дал клетва за вярност към групировката Ислямска държава. Атаката е разглеждана от властите като терористичен акт. По улиците на френската столица е засилено полицейското присъствие.
Букети цветя са положени на мястото на смъртоносното нападение с нож и чук, извършено в събота вечерта до Айфеловата кула в Париж. Властите квалифицираха атаката като терористичен акт. Заподозреният, за когото се разкри, че е бил осъждан преди за планиране на друго нападение, се е заклел във вярност на групировката Ислямска държава в предварително записано видео. Предишно съдебно разследване показа, че той е произхождал от семейство без религиозна обвързаност. Приел е исляма на 18 годишна възраст през 2015 година и след това бързо прегръща ислямската екстремистка идеология. Министрите от кабинета проведоха извънредно заседание с премиера Елизабет Борн, а президентът Макрон изрази в социалната платформа X своята съпричастност към всички засегнати от атаката. Германски гражданин загина, а други двама французин и британец бяха ранени при нападението. Полицията в Париж засили своето присъствие. Ислямистката атака се случи по-малко от 2 месеца, след като учител бе намушкан и почина в гимназия в Арас. Това принуди правителството да задейства най-високото ниво на терористична заплаха. Израелските военни обявиха, че сухопътната им офанзива вече обхваща всички части на Газа и наредиха нова евакуация в пренаселения юг, като наред с това предупредиха, че операциите срещу Хамас там ще бъдат не по-малко силни от тези в северната част. Заповедите за евакуация бяха последвани от тежки бомбардировки, а палестинците заявиха, че вече няма къде да отидат в затворената територия. Продължава интензивният артилерийски обстрел в Газа, докато Израел разшири сухопътната си офанзива във всяка част на палестинския анклав. Израелските сили се разпоредили повече евакуации в пренаселената вече южна част. Израелската армия продължава и разширява наземната операция срещу центъра на тежестта на Хамас във всяка част на ивицата Газа. Действаме навсякъде, където оперира Хамас. Палестинските здравни власти съобщават, че стотици хора са загинали, откакто Израел поднови офанзивата си в петък. Жители на Газа твърдят, че свършват местата, където биха могли да се приютят. Голяма част от населението на Газа потърси спасение на юг, след като Израел препоръча спешни евакуации за цивилните на север в първите дни на войната. ООН не предупреди, че болниците в Газа са препълнени, докато в приютите се наблюдава увеличение на заразните заболявания. Израел е подложен на засилващ се натиск от международната общност да пази цивилните. Армията твърди, че нейни самолети и хеликоптери са поразили цели на Хамас, включително командни центрове в тунели и складове за оръжия. Също и че е ликвидиран командирът на бойния батальон на групировката Шати. Ново напрежение в Червено море след атаки срещу 3 търговски кораба. Йеменските бунтовници хути съобщиха, че са атакували товарни съдове, които имат връзка с Израел. Американски разрушител се е отзовал на сигналите за помощ и е свалил 3 дрона в района. Израел отрече атакуваните кораби да имат връзка с него. Американски разрушител свали 3 дрона, докато ескортираше търговски кораби в Червено море, станали мишена на атаки от Йемен, съобщи Централното командване на Съединените щати, което отговаря за операциите в Близкия изток. Посочва се, че имало 4 нападения срещу 3 търговски кораба, плаващи в международни води в южната част на Червено море. Разрушителят Карни се е отзовал на сигналите за бедствие на корабите и им е оказал помощ, сваляйки 3 дрона. Корабът е засякал и ракета, изстреляна от района в Йемен, контролиран от бунтовниците хути. Съобщава се за незначителни щети по товарния кораб Unity Explorer, плаващ под бахамски флаг, и по 2 съда, плаващи под панамски флаг, номер 9 и Софи 2. Израелската армия заяви, че корабите, атакувани в Червено море от йеменските бунтовници хути, нямат връзка с Израел. Днес бяха изстреляни ракети срещу 2 търговски кораба в Червено море, които нямат връзка с Израел. Оръжията, които хутите използват, са ирански, както и разузнаването, подходът на действие и бойните способности. Преди това в изявление в социалните мрежи хутите съобщиха, че са извършили операция срещу 2 израелски кораба в пролива Баб Ел-Мандеб. Страховете за разширяване на конфликта се засилват, след като американски боен кораб и няколко търговски съда бяха атакувани в Червено море. Американското централно командване заяви, че тези атаки представляват пряка заплаха за международната търговия и морската сигурност.
Руската армия настъпва към полуразрушения украински град Авдеевка в Донецка област. Херсон на юг също е подложен на непрестанни артилерийски обстрели. В Киев семействата на пленени украински войници призоваха за тяхното незабавно освобождаване. Руски удар по жилищен блок в Херсон е убил двама души и ранил седем. Информацията е от ръководителя на областната военна администрация Роман Морочко. Атаката е била насочена срещу две болници, които са понесли незначителни щети. Според местните власти, Херсон е обект на непрекъснати артилерийски атаки през последните дни. В Киев пък близки на пленени украински бойци поискаха тяхното освобождаване. Русия все още държи в плен войници от полка Азов, които защитаваха завод Азов Стал в обсъдения пристанищен град Мариупол. Борим се за нашите военнопленници, защитниците на Азов Стал и за всички останали украинци, които се намират в руски плен. Изтезават ги по 24 часа в денонощието. Подложени са на нечовешки унижения. Имаме нужда от нашите герои точно сега. В Авдеевка, Донецка област, около който се водят ожесточени боеве, полицейска част, наречена Белите ангели, раздаде провизии на около 1300 жители, които отказват да напуснат полуразрушения град. Натискът срещу Авдеевка се засилва, като към него настъпват руски пехотни части. Генералният щаб на украинската армия съобщи за атаки на руската авиация срещу Харков, Чернигов, Суми, Луганск, Донецк, Херсон и Николаев. Снежни бури пречат на работата на много летища в Германия, Нидерландия и Великобритания. Заради снеговалеж, силен вятър и ниски температури бяха отменени стотици полети на летището в Мюнхен. Там има и блокирани българи, които чакат да се приберат в родината. В Нидерландия и Великобритания също има отменени стотици полети заради лошото време. Синоптиците очакват през днешния ден отслабване на валежите. 11 катарачи са открити мъртви след изригването на вулкана Мерапи в Индонезия. 12 души все още са в неизвестност. 75 алпинисти са започнали изкачването на върха Мерапи, но са останали блокирани след изригването. 8 души са откарани в болница с изгарания, а един от спасените е с счупен крак. По време на вулканичната си дейност Мерапи изхвърля пепел и прах на височина до 3000 метра. Токсичните облаци се разпространиха до близките села и градове, които се намират на около 5 км от върха. След изригването те бяха покрити с тонове отломки. Около 1400 души живеят по склоновете на Мерапи. Властите раздадоха маски и призоваха жителите да носят предпазни очила. Скандалите в шахмата у нас продължават. Ръководството на Българската федерация по шахмат 2022 днес ще сезира прокуратурата, обяви в Добро утро Европа Васил Антонов. Членовете й подадоха колективно ставка дни след триумфа на българските шахматистки на Европейското първенство. Федерацията по шахмат 2022 е единствената, която има безсрочен лиценз от спортното министерство у нас, но няма европейско и световно признание заради съмнение за корупция на ръководството. Става опит да бъде отнета една федерация, да бъде поставено ръководство, което беше през последните 5-6 години, в последните 5-6 години, което реално фалира, което направи дългове, при което средствата, които се разходваха, няма отчет за тях. И сега същите тези няколко човека се опитват, защото тази година... Какво искам делите, да кажа, обаче не разбирам? Какво делите? Тази година, 24-та, която идва, с разговорите, които сме водили в Министерството на младежта и спорта за включване две програми, с средствата, които осигуряваме, ще осигурим около 750-800 хиляди лева в касата на Федерацията за 2024-та година. На последните 10 години не е имала такава сума. Ето е един от поводите, които има толкова много интереси, съответно да бъде приватизирана тази федерация. Какво ще искате от прокуратурата? Ами просто ще изложим фактите. Какво е невярното в това? Невярно е, че примерно тук има
покойници, които са показани, че играят. Показани са много шахматисти, които се отказват с декларации, след като разбраха тия неща. Тук е показан гросмайстор Веселин Топалов, който се отказа с декларация. Показан е за техен състезател съпругата на нашия генерален секретар, една уважавана българска треньорка. Православната църква почита света великомъченица Варвара. Според народните традиции на този ден за здраве и за умилостивяване на болестите, жените месят пресни погачи, приготвят и обредни ястия и ги раздават. Момичетата се надпреварват, коя първа ще раздаде погачите си. Прието е, че която спечели ще се омъжи първа през годината. Име ден празнуват Варвара и Варя. На този ден се празнува и женската Коледа. В Западна България той е много почитан, както и в западните покрайнини, надолу в цяла Западна България. Тръгват варварки. Тя се нарича там и женска Коледа. Тези варварки тръгват по къщите да благославят, с което точно това правят. Измолват плодоносна, бъдеща аграрна година. Те биват дарявани, така както ще бъдат дарявани след няколко дена коледарите, които тръгват. Но както знаете, в коледарските дружини участват само мъже. На днешния ден, затова тя се нарича женска Коледа, участват само жени. За още новини и коментари потърсете ни в интернет. Останете с програмата на Евронюс България.